Какво е статистика? Не казвам си какво ли е това статистика. И винаги като попитам мама и тати, те забравят да ми кажат. А може да не кажеш какво е статистика? Статистика не. Статистика е преброяване на хора и на други неща. Статистика е богатството на хората, броенето на населението. А според тебе какво е статистиката? А, не, да. Как работят статистиците? Как я взема тази информация? Еми, аз мисля, че има някаква машина, с която се изброяват. Не знам, ходят по къщите и ги питат колко хора има. Че с болниците и се записват на... в една папка и се изплащат. Мисля, че е с хеликоптер. С хеликоптер. И какво прави хеликоптера? Бои. Как статистиката измерва прогреса в числа? Ами, че с римските числа. А какво беше въпроса? Как статистиката измерва прогреса в числа? Не мога да се сетя. По номера. Във всяка една държава трябва да знаят колко е населението във всяка една държава и във всеки един град и да следват там колко хора са дошли, туристите колко са, през лятото колко е, през зимата колко са. Сигурно с някаква машина. А какво е устойчиво развитие според теб? Според мене, не знам, развитие, което ще остане по-дълго и ще се крепи на крака, докато може. А колко е устойчиво в развитието? Според мен е много устойчиво. Звучи ми нещо като стоя вода. А може ли статистиката да помогне на хората да живеят по-добре? Не е нито лесно, нито трудно. Средно. Тоест на теб как ще ти помогне? Да ми дава пари.